Сечива, бижута и съдове на повече от 8000 години са само част от намерените свидетелства за добре организиран живот на хората в Софийското поле, по време по което в Европа не е имало нищо, разказват археолозите. Това са най-ранните земеделци на Централните Балкани, хората, които са дошли от Предна Азия, където е открито земеделието и скотоводството, откъдето тръгва цивилизационния процес. И тук се оформя ядрото на бъдещата европейска цивилизация. Какво има в Европа по това време? Няма къщи дори. А тук гледаме една къща с площ 150 квадратни метра, с три помещения, с две стопански допълнителни помещения. Всеки ден учим нещо за тези хора, за тяхното сложно мислене. Това трябва да разказваме. Сега районът ще бъде включен в подробния устройствен план на София, за да бъде свързан с инфраструктурата на квартал Слатина и да бъде изграден античен туристически център. Обектът е много вълнуващ. Плановете са да разработим в ход разработването на проект, с който да изградим един малък посетителски център, който ще има за задача да запознае основно ученици, млади хора, но и разбира се и туристи с историята на този район тук и в същото време да се възстанови голямата сграда, голямата къща, която е вече открита на това място. Тук трябва да влезе в сила нов ПУП и веднага след като той е факт ще започнем проект, който ще изгради така мечтания посетителски център с възстановка на неолитни жилища. След приключване на разкриването на селището, Столична община ще търси финансиране на проекта от програма Култура и чрез еврофондове.